Здравейте хора, аз съм Сиан Пънк и това е една хорор игричка. Но не знам за нея, ето как се казва Master или Bullet, мисля, че как ще. И нека започваме. Значи, я разглеждах хорор игричките и реших да я пробвам. Не ми изглеждаше много хорорно. Някакви шамери. Да, не знам история, не знам абсолютно нищо за тази игра. Да. Някъде паднахме. Тук. Може ли се движим? Можем. Не, може да скачаме, но много странно. Сега да видим какво става тук. Нищо. Какво е това? Какво направихме ние? Тук има още нещо. Да се плаши. Заведем, тук не може. Може да тичаме. Знаете, че клипа ще спра изведнъж, така че... Да, не мисля, че аз ги спирам тези клипа, че защо спираш клипа изведнъж ще знаете. Ето. Аз му пиша, не съм аз, самия бандикам, защото е купената версия. Носно колко си искам. Добре. Тук е някакви портали има, какво е това? Не знам. Добре, ние са в някаква гора. Така мисля. Пича ми за Форест. Между другото, като време за Форест, не също ще снимам, но не знам, някакви сайтове. Питах да е свалено, но не става. Добре да прилича пак на... Какво ще това? Канибали. Зигзаг минаваме тук по залета. Какво? Тук скачаме ли? Тук естествено. Показани още са тук. Контролите. Имаше нещо. Това е. Така ставиме снимаме. Изобщо не разбирам какво става. Охо. Също като за Форест. Може да цепне, да. Не може ми не е също. Сега тук какво? Има оръжие. Тук се майха оръжие. Къде сме, бе? Къде трябва да ги махаме? Как? Много зелено. И готиното. Добре. Искам... добре. Готино. Вижте сега... доста добре. Интересно е. Сега те малко наградят. Това може. Нали? Значи те, които след ще си има майдарета, може или те, които са легнали. Какво е това? Какво е това? Папенце ли взе? Нямаме ли инвентар нещо?
Да видим тук какво има. Това ще е първи епизод на тази игра. Сега мога да се качим. Тук ли? Защо не знам на къде отивам и какво става тук. Много ме кефи като чукаме дървата. Нещо се гличнахме. Се правиме. Имаме shift. Тичаме. Тук се катериме. Става. Целта ни да намираме тези порчани. Аз така мисля. Добре. Така добре. Мата е готина. Добре, тук вече много не ми хареса. Мамо се движим. Къде не е брадичката? Какво е това? Това е... Безопасно ли е? Забързано. I'll always be there. Аха. След като поставя, филм ще гледаме май. Welcome to the Mystery Foundation. As a new employee, you are now a part of our ever-growing family. A family that provides 2 million users with entertainment, comfort, and happiness every day. The family voted #1 in Decade Magazine's most influential companies of all time. A family committed to bringing people together. But what does Mystery actually do? We are proud to introduce to you the Soul Cloud. Users upload their memories, together with vital personality statistics and traits to our dedicated servers, where our industry-leading engineers sculpt this information into digital cities, towns and gardens. Upon the user's expiration, a digital soul is created which can relive these memories again and again. What's more, the deceased's family and friends can visit their soul whenever they like, making death a thing of the past. But where do you come in? As part of the Soul Cloud's maintenance staff, you'll be working together with Seren, the cloud's innovative security system, to do whatever it takes to ensure the smooth running of the system, from recovering vital data to walking Mrs. Smith's digital dog. As a Mystery Foundation employee, you are now a part of our family. Together we can make the impossible possible. Какво? Видяхте ли го? Какво стана? Не разбирам какво стана с... И беше.